Да кажеш неизказуемото Хирошима, летни цветя на Харата Мики. Преведено от френски. Има събития в историята на човечеството, които сякаш бележат границата на това, което езикът може да изрази. Бездната се отваря и думите, нищожни, сякаш отстъпват пред ужаса. Хирошима е една от тези бездни. И все пак, изправени пред неизказуемото, някои са почувствали императивния дълг да свидетелстват, не за да обяснят, а за да не позволят на мълчанието да довърши делото на разрушението. В първите редици на тези бдители стои Харата Мики, 1905 до 1951 година, оцелял, чието разкази, събрани под заглавието Хирошима, летни цветя, представляват един от основополагащите актове на това, което критиката ще нарече литература на атомната бомба. 原爆文学 Трилогия на един свят, който не спира да гори. Произведението, съставено от прелюдия към унищожението, 壊滅の序曲 летни цветя 夏の花 и руини, 廃墟から разказва в три времена за преди, по време и след. Писане на експлозията. Според Гала Мария Фолако стилът на Хара не е този на овладяното писане. Това е спускане в крехката психика на един отчаян човек, изправен пред ужасно обезобразени, почти неразпознаваеми пейзажи, където му се струва невъзможно да открие следите от живота си такъв, какъвто е бил само няколко мига порано. Неговото разкъсано писане, което потапя читателя в тревога и объркване, има за декор самата Хирошима в парцали, изчезнала без следа, освен един вид плосък пласт от отломки, пепел, изкривени, пробити, разядени неща. Ако използваме думите на Робер Гиен, първият французин на мястото, върху това платно на опустошението Хара прожектират откъси от прекъснати съществувания, то фрагменти от спомени, запълващи празнините на една разкъсана реалност. Тази деконструкция достига своя апогей в поетичните вмъквания, където Хара прибягва до особена форма на японския език. Катакана, обикновено запазена за чужди думи, сякаш обичайният език е станал неспособен. Изкрящи отломки, простират се в обширен пейзаж. Светла пепел. Кои са тези изгорени тела с оголена плът? Странен ритъм на мъртви човешки тела. Съществува ли всичко това? Може ли всичко това да съществува? Един миг е оставал жулен свят. Докато Хара, вътре в пеща, изживяваше това дантовско зрелище, смаяните интелектуалци в другия край на света се опитваха да осмислят събитието. На 8 август 1945 година Албер Камю пише в Комба. Механичната цивилизация току-що достигна своята последна степен на дивачество. В повече или по-малко близко бъдеще ще трябва да се избира между колективното самоубийство и интелигентното използване на научните завоевания. Междувременно позволено е да се мисли, че има известна неприличност да се празнува така едно откритие, което се поставя преди всичко в услуга на най-страшната ярост на разрушението, на която човекът е дал израз. Хара не философства, той показва. И това, което показва, е именно тази ярост на разрушението, забита като острие в самата плът на хората. Няколко цветя върху най-обширната гробница. Централният разказ «Летни цветя» се открива за интимен траур. Излязох в града и купих цветя, защото бях решил да отида на гроба на жена си. За Хара краят на света вече бе започнал година порано. Той бе загубил съпругата си Садае, най-скъпия за сърцето му човек, из нея най-чистите наслади на този живот. Катастрофата от 6 август 1945 година. Следователно не е разрив, възникнал от нищото, а чудовищното усилване на лична драма, която се смесва с тази, колективната, на жертвите на атомната бомба и парадоксално в крайна сметка става причина за съществуване, неотложност да се каже, трябва да оставя всичко това записано, казах си на себе си, давайки си кураж да живея още няколко години. Неговото писане вече не е само ридание сред руините, то се превръща в мемориал на Хирошима, няколко цветя, положени за вечността върху най-обширната гробница. Факт на съпротива също срещу мълчанията, били те наложени от цензурата на американските окупационни сили или родени от дискриминацията срещу атомизираните, 被爆者 чието белези поръждаха страх и отхвърляне. Мълчание на мъртвите, мълчание на Бога. Но тази мисия, която го поддържаше жив, в крайна сметка го смазва. През 1951 година той подписва прощална бележка, преследван от призрака на нова Хирошима с началото на Корейската война. Време е сега да изчезна в невидимото, във вечността отвъд. Малко след това се хвърля под влак. Последният му жест, както ще напише Нобеловият лауреат Оуе Канзабуро,
е последен вик на протест срещу сляпата глупост на човешкия род. Когато гласовете на свидетелите замлъкват, паметта се подслонява в предметите, които престъплението е оставило след себе си. Десетилетия по-късно именно с тази материална памет се сблъсква свещеникът Мишел Куа при посещението си в музея на атомната бомба. Той е поразен от гледката на часовници, махала, будилници, чието стрелки са завинаги замръзнали на 8 часа и 15 минути, времето е спряло. Този поразителен образ е може би най-точната метафора за усилието на Хара да кристализира съдбовния миг. Същият този образ ще вдъхнови Неколо лапидарна поема в съвършен резонанс с Хирошима, летни цветя, прекъснат, заличен народ, прах, сянка, нощ, нищо, мълчание на мъртвите, мълчание на Бога. Защо мълчите, мъртви? Искам да чуя гласа ви, викайте, крещете, кажете ни, че е несправедливо, кажете ни, че сме луди. Нощ е над Хирошима,